Здравейте! Днескашния епизод ще ви представя по-новата версия на Jaguar, т.е. последния XJ. Предпоследния XJ8, алуминиево тяло с въздушното окачване, 4.2 мотор, не е чарджера. Абсолютен звяр. Препоръчвам го на всички, които искат Jaguar от модерните модели, не ретрота. Страшна машина е. Много върви, бърз е, тракшън контрол има и много куп други екси, даже още не съм ги разгадал, защото аз съм по към старите Jaguar-и. Но и това ще го видим. Всички екстрима за 2002 година модел. Так му го докарах, не съм го чувствал още така изцяло, има замърсяване. Ел седалки, навигация. Има една много яка екстричка. Штората му, но мисля, че трябва да дам на контакт, за да се включи. С десен вулан е, тъй като нямам пари за ляв. И минаваме на десни. Това е най-яката екстра на този Jaguar. Штората. С дисплея. Има и навигация. CD changer. Спортната кутия. Тракшън контрол. Отзад е подлакътника на задната седалка. Има някаква екстра, която не знам коя. Явно е за радиота. Да. Може да си командвате от тук. Пътниците. Да му разгледаме мотора. Това му е жабката тук. Много пространство има, може да се сложите. Бая работи. Капака му се отваря от този край. Нали, от левия край, ако е с ляв вулан, от точния край се отваря. Тъй като е с десен, се отваря от возещия се край. 4.2 мотора, изключително здрав, бърз, имат сам едно, как да го кажа, косурче, погоряват масълце, така като минат това на 117 000 мили и почват леко да погоряват, така сутрин добре, мога видите, така има синопушече, клапан ли е, какво е, не знам, но всичките с... Това е common problem. Щеката за маслото. Так му е сменено маслото. С червения антифриз винаги трябва да се карат тие по-новите Jaguar, тъй като кое с другия цвят може да корозира главата. Алуминия. Принципно няма тражда, но има алуминиева корозия, която се заразява и в такива петанца, но да не ви притеснява, няма да станат дупки. Просто реакция химическа. Изключителен автомобил за дълъг път, вози идеално. Там е багажника. Те първо ще го чистя, ще го стягам. Тук му е диска, CD changer-а. Резервната гума. Много е важно акумулатора на тия коли да е... Като я купите чисто нов, нали? Да е от хубавите марки. И като ако е някой друг, по-ефтин ти е по-слаб, ще вземе да прави електрически проблеми и ще ви взедат много лампички на таблото.
го запали. Изключително тихо работи, но като му подадете газ и става ненормален звук. Моторът е изключително балансиран, не трепери, не мърда. S-Type го имат същия мотор и даже супер чарч имат. Са води най-бързия седан в света. Това мотор. Със стандартната IBS система си е. Всички Jaguar и първа да го кажа, XJ-то нагоре с XKR, XE са с този IBS. Сполучлив е, не дава проблеми като задните модели. С въздушно окачване. Тук не знам дали ще мога да го покажа, но когато я запалите, колата се повдига. Mercedes S-класа го имат такова окачване. Звукът. Нормална работа и върви много яко за такава голяма кола. Направо ви чупи врата, пък кое е супер чарджера модела, там пък няма баране. Там е изтребителна история. По-нататък може да се взема и него. Това ще го покарам за сега. Ще видим как се държи. Принципно е перфектен. Поддържане в Jaguar сервис. Всички штампи са от Jaguar, всичко му е сменено правилно на време. Мисля, че няма да имам никакви технически проблеми с него, като тръгна да карам, тъй като аз и ги карам много. Не е така само тук до магазина и около града. Някой, ако се пита къде мога да се намери цвета за кожата на Jaguar, кой е точно цвят е, ще отворите лявата врата или дясната. И ето където пише Trim. Е, това е кода на боята с задните две буквички, ако не взят първите три. Тъй, че това е. Ако имате някакви въпроси, може да се включите в моята група Фейсбука Jaguar Classic Buy and Sell. Има доста части, коли за без пари. На някакъв самолет брамчалник от класа. Та така, ще го видим и ще го държа в течение. Но за сега много добре се представя. Спад тройници отпред и отзаде. Камера няма, по-горните модели фейслифтовете имат, но заслужава се. А това му е дядото, това е първия XJ, серия 1 и вече оттам нагоре тръгва XJ серията, където вече свършва стоя и още един модел над него, он е с фаровете по багажника, които са по тапака. А това е от мен.